Чехли искаш ли да ти дам? Не, то аз... Да се събувам ли въобще? Ами, да. Вие вкъщи не се ли събувате? Не. Ние си имаме чистачка. Казва се Аурелия и е от Франция. Ами, ние си нямаме и аз бърша праха, мама пуска прахосмокачката и така. Това е... интересно. Колко ти плащат? Не ми плаща... Няма значение. Ако искаш, влизай с обувките. Не, ще се събуя, що ме е нужно. Няма да ви притеснявам. Само събувалка имате ли? Събувалка? Да, събувалка за обувки. Не.